Добър вечер, добър ден на всички. Прощавайте. Добър ден. Излъчвам пряко от храма на шуменския квартал Мътница, където имахме служба и след това почистих храма, да го подготвим за храмовия празник в сряда, рождението на Свети Йоан Кръстител, Еньов ден. Добър ден, отец Васил. Добър ден. Излъчвам за малко, защото приключих и чакам сега да ме вземат в и половина и да уплътня малко времето. Как сте ви, Иванчо? Иванчо, таман говорихме за вас и ви се включи. Добър ден, Силве. Добър ден, отче. Добър ден и на теб. Как си? Слава Богу, добре. Слава Богу, да. Много красива акустика имате в храма, отец. Слава Богу за всичко. Много хубав храм имате, отче. Изографи съм. С Божията помощ го направихме за слава Божия и на светия пророк, предтеча и кръстител Йоан. Ето му е иконата. И в сряда ще честваме неговото раждане, неговото рождество. Ето светите братя Кирил и Методий, Пресвета Богородица. Тук царските двери. Господи Исус Христос. Ето го пак свети Йоан Предтеча. Свети княз Борис Михаил Покръстителя. Ето го свети пророк Илия, Тесвитянина. Молитвите му да имаме. Амин. Скоро и наближава и той. И Верската Пресвета Богородица. Рождество Христово. Света великомъченица Марина. Света Параскева Петка. Възкресението Христово. Входа Господен в Иерусалим, кръщение Господне. Климатик. Свети апостол Андрей, първозвание. Бог да помага, Христо. Поздрави от Шумен. Благословен си, Христе Боже наш, иже премудри ловци явлей, ни спославим Духа Святаго. И теми уловлей вселенную, человеколюбче
слава Тебе. Кажи нещо, Ванка. Ами много е красива църквата, отче, и нали, полилете се едно и все едно сме в някой манастир. Да, слава Богу. Трябва да носим всичко в сърцето си първо. Храма в сърцето си, църквата Божия и след това да я построим така, че да бъде за слава Божия. Ето Христос Пантократор, Вседържител на купола. Да. Ето и светия Здравей, алтар. Ваня. Тук на тази проскомидия утре имената ще споменаваме за светата литургия. Много красиво. Иконите в ултара са много хубави. Слава Богу! Благодарим на всички, които ни помогнаха и които я изографисаха от Търново, от университета, млади хора, иконописци, иконографи. Бог да им въздаде Много стократно. красиво. Тук са литургистите. Така че в сряда ще отбележим храмовия празник по Божия милост и рождението на най-великия измежду родените от жена, свети Йоан Кръстител, свети Василий Велики, свети апостол Яков, Якововата литургия, свети Атанасий Велики, свети Спиридон, Триметунски чудотворец, светителя Йоан Златоуст, архиепископ Константинополски. Неговата литургия най-често служим през цялата година. Свети Григорий Двоеслов, свети Игнатий Богоносец, антиохийски, апостолски мъж, ученик на апостолите, свети Дионисий Ареопагит, сякаш сме на небесата. Виждате ли? И Господ ни погледна. Отец, той и нали в шипка точно така на куполът е Исус над Ултара Света Богородица и така Да. и при нас. а на шипка, която е по-стара, е Света Троица. Да. А ето е книгата от Петко Д. Петков от Раднево, дето ни я подари преди една година на храмовия празник, миналата година, когато отбелязахме 10 години юбилей. Сега тая година 11 години от освещаването на храма. Молитвата Отче наш и 10 Божии заповеди. Вънка и двора е много хубав. Чудесен е храма за светокръщение, да се отслужи тук, за снимки, за видео, за светото таинство, брак, венчание. Както каза и Нели, акустиката е много хубава и ще останат прекрасни спомени за младоженците, които се венчаят. Да, в Мътница. Свети Иван Рилски чудотворец. Виждаш ли, Ванка? Да. Ето свети Георги. Нели? Ти успя да се докоснеш до негова светиня. Нали? Да. Слава на Бога. Ето тук светия великомъченик Мина.
И ето как сме направили, всеки дарител му предложих и той си поставяше името, който се избираше икона, да се изографиса, да се направи и за вечни времена специална табелка, която да удостоверява даренията на хората. Отче, ще благословите ли после да изпея Богородица Дева или... Хайде изпея, защото трябва да приключвам сега и половина ще дойдат да ме вземат за друго място. Започвай, пей. Богородице Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословена ты в женах, и благословен плод чрева твоего, яко спаса родила еси душ наших. Богородице Дево, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего, яко спаса родила еси душ наших. Пресвятая Богородице, спаси нас! Пресвятая Богородице, спаси нас! Пресвятая Владичице, Богородице, спаси и помилуй нас. Амин. Амин. Слава тебе, Отче наш, слава тебе. Браво, Ванка! Поздравления за песента. Благодаря. Отче, много хубаво изографиса на църквата, бе. Моля? Много хубаво е направена църквата, изографисана е много добре. И, слава Богу, аз мисля, че си я виждал и в страниците, в групите във Фейсбук. Ама сега друго като я показваш с камерата по друг начин се вижда. Слава Богу, нали това казвам. 11 години прославяме Божието име тук вече. На престолния кръст не видях какъв е твоя. Той си е на престола. Аз преди малко влязах, но не съм откривал Светия престол. Почиствах до преди малко, преди това имахме и служба. Да, ви имате, от други ден имате храмов празник. Да. Сега ще ме взимат 12:30 и затова бързам да изключа. Но исках за малко така с нощи и Нелито, и Иванчо. Даже Иване има и до вечера някакъв малък шанс да се включа. Може и това, което ви казах с нощи, да се отложи за сряда вечерта. Така че до вечера за малко да се включа. Утре вече. От мене живи и здрави и това е. Приятен ден ви желая. Който има възможност да заповяда в сряда. Преди обяд на Божествената литургия и на оброка с риба. С рибното ястие. Ще дойдем, отче. Заповядайте. По една Ще порция дойдем. ще запазиш ли, отче? Моля? По една порция ще запазиш ли? И той има кутийки. Аз съм осигурил, пък вече който дойде ще си вземе. Аз не мога да запазвам. Отче, аз бих искал да дойда, обаче сме на много далече, на много разстояние.
Ще пускаме лайв, тъй че ние с Ванката ще пуснем лайв. Бъдете спокойни, бъдете на линия на 24-ти, от еди си колко часа. Нямам представа, но... Ами, който ходи на служба го изтървал. Кое е изтървал? В 8 часа започваме 8 нещо. Лайфа на отец Васил, на Галенка имам предвид. Не мога и на 2 служби евентуално да съм. Аз казвам, нали, заповядайте, пък който дойде. Пусни малко записи. От мене ви желая приятен ден. Приятен ден и на тебе, Валю. Това, нали, дъщеря ти беше тук, не дето я поканих, обаче... Иванов, ама тя нещо беше блокирано, защото не излизаше името, да. Да, преди малко и пратих покана, но не се качи. Митко, здравей! Здравейте, отец, как сте? Здравейте, отче. Слава Богу! Здравей, Валентина! Къде са загубите? Здравей! Здрасти. Здрасти! Лево. Хубав ден, Вера! Здравейте. Да. Кажи, казвам, как си? Загуби се последно време, не си идвал при нас. Ами, На доста лайв. време, да, така е, прав сте, доста време не съм използвал платформата и напоследък ми остава малко повече време. Извинявам се, че ми звънят, заглушавам. Цялото нещо, което прави отец Васил е толкова красиво и благородно. Трябва да има все повече хора като него. Извинявам се само, защото ми звъннаха и бях заглушен, нали, не те чувах какво говориш. Човека е дошъл пред храма, така че трябва да изляза и тръгвам по други енорийски задачки. Какво каза? Довърши си приказката, Митко, и да тръгвам. Ами тък му споделих, че от доста време нямах възможност да се включвам, но сега влезнах и видях, че сте на лайв и се зарадвах да ви видя, така че ще се радвам и до вечера или бъдещите дни, ако се включвате пак да се видим. Дай Боже. Хубаво. Идваш ли тук в Шумен в университета? Приключихте вече с изпитите или сесията? Ами да, са по-рядичко, но се случва. Ще се видим и някой път ще се оговорим, когато съм там, за да се видим. Живи и здрави на всички. Всичко добро на всички. Лек ден. Митко, лек ден. Обичам ви Христа и Исуса. Молете се за нас. Амин. Амин. Амин.